melek. Öyle tatlı bir insan ki isterim onu yemek. Beni hiç üzmez, dedikodu sevmez. Bir dediğimi asla iki etmez. Mama, please don't you cry, I'm sorry. I just call sometime, I'll be home soon. तू ही दिल की है दस्तक और कुछ ना जानूं मैं, बस इतना ही जानूं तुझ। Наш! Мойки дала! Това те макар сладки пътважа. Тига на сърна хайджинко. Никакво джинка с пак ядо се глама. Нямам баро. Нямам габа. Ками! Ела, ако искаш ками! Ако искаш и там има също. Какво искаш? Искам такова. Това какво е? Сладолет? Добре, каквото да. Спуманги, да. Ето тук такива, които има на дъската. На дъската има такова. А къде? Вика ме. Дай едно. Сега ще те даде. Аманге! Нещо. Ама на манга. Да са манга. Да, четам. А, добре. Горещите! Густите! Любемчанските гюздемета! Който разбира при любемчанските гюздемета се спира. Топли вкусни, като момени устни. Освежава, подмладява. Ау, ти да видиш. Ти нещо колко струва? Давай, майсторе, давай! Още може! Аз съм мила. Тя са снимена. Мукна. Не. Правим клипче, после ще снимем. Новогодишните гюздемета! Най-големите майстори. Мама ги прави, татко ги продава! Чакай. Любемчанските бори! Да се хорда с корека с нещо идете ли цила? Не, всичко наред. Нямам търпение. Камелята се радва. Милко, ти какво ще искаш? Какво ще искаш да ти взима? Гледайте ли цила напред? Айде. 7 лева. Мангал. Като сме 7 лева. Айде сега. Ще излизам и от тук. Нека посрещнем с много настроение кметът на община Раднево, инженер Георги Петров, и заедно с него да отброим и запалим коледния дух. 5, 4, 3, 2, 1.
Уважаеми съграждани, мили деца, настъпи най-красивия месец от годината, когато всички сме претелили тъх в очакване на Рождество Христово. Коледа носи усещането за нещо свидно, за семейно уют и тържественост, за топлина и обич. Време, когато отваряме сърцата си за добротата, почитаме традициите и ставаме смирени, а щастието влиза във всеки дом. Пожелавам на вас и семействата ви да бъдете щастливи. Радвайте се на късмет и благополучие. Носете добродетелите в сърцата си и всеки ден намирайте повод за радост и усмивка. Имайте силата да сътворите добри дела през цялата година. Вярвам, че сплотени ще вървим по общия път за развитието на община Раднево. Нека тази Коледа ви донесе най-желаните подаръци. Пожелавам ви благословено Рождество Христово. Кой викаш? Доставка. Не е възпитано. Тук е мястото да поздравим всички Ето го участници маджара, в кмета. благотворителния коледен Най-добрият. пазар. Всички заедно с вас ще помогнем на хора с специални нужди и ще им кажем нашето приятелско и топло не сте сами. Благодарим на нашите приятели от Dive into its infinite sound. Explore. Нали се не доля на тоста е от 4 лева. Pass through the gate. Ако те, мамо, моля да. Але, мамо, ако ти си играчка и жала, ако те геник, къс срещата скате. Амче де. Мамо, шато ама ги играчки, къс срещата скате. Ай, към мама са. Амче, мамо.